семейство дразнители. Просто не ги издържам. И днес ще играем геометризаж. Мелда! Миналия път играехме World. Така че днес но да спасим на тишина. Крамокнах. 43 скока, 44 секунди. Чакайте, видях нещо. Така видях нещо, не съм сигурен. Беше няма да го разправям, защото не се разправя. Така че... Не, защо? То с какво съм го с какво съм го служил това? Чудо се. Днес няма намираме нищо. Така. Така. Тия версии поне повече ми харесват Geometry Dash. Защото Geometry Dash просто е абсурд. Бих играл тези версии отколкото игра с 1500 нива. Не бе, защо? Да, не се излагам пред хората, бе. Моля ли съм толкова тъп? Това не беше много. Моля ли да спред? Този епизод не трябваше да го почвам, като ме боли гърлото. Но понеже изостанах много видеята и изостанах наистина, да смоля на това също. Не бе, защо? Тая игра ще я изтрия. Така. Силе, снимам от... Не ми се казва, просто боли ме гърлото, ненавиждам всякакви работи. Не бе, защо забравям да скачам тук? Мразят Geometry Dash. Ненавиждам тази игра. Не искам да цъкна и едно ниво от нея.
колко щеше да е добре, ако снимах на компютъра. Ма защо забравям? Мразя тази игра. Нормалната версия. Човек, представи си World да колко е така полезно. Защо забравям точно тук? Ще трябва да викам, като ме боли гърлото ми с това. Майко, за малко стресно. Най-накрая. Така. Вие знаете повече от мен за играта. Как мога, човек? Не, вижте, са. Един хак. Ето. Сега като мръж ще се респана там, където съм. Защо? Не бе, човек, не бе. Чао, хора, направо ми омръзна. Айде, чао. И, забравих го това, бе, човек. Как мога да го забравя? Да се абонирате за канала и да оставите лайк.